Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt и... Как мога да бъда нещо? Оу, фак! Станах най-грозното нещо. Ще бъда Нитро. Ай, брат, къде взе тази прасковка или каквото е там? Ей, тем! Аз много се прецаках, сега ще бъда нещо огромно и абсолютно всеки ще ме забележи. Надявам се да не тръгнете директно към мен. Май вижда, че се въртя. Ако се въртя. Далеч. Топич проверя кутиките. Топич проверя кутиките и това не ми харесва. Завъртам се. Алелуя. Ето топич се самоуби. О, фак, има кутики, има... Добре. Май ще трябва малко се пораздвижа. Така, TNT съм. Не, не, далеч, далеч. Кутийка, купче, купче, купче. Не, вода. О, далеч. Не можеш да ме стрелнеш. Не можеш да ме стрелнеш. Не, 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 не. Не, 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 брат, ще извършиш престъпление. Ще извършиш престъпление. Не, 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 не. Домаче, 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 домаче. О, о, домаче съм. Ябълка съм, ябълка съм, ябълка съм. Ой, вай, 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 вай. Чакайте, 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 чакайте. Аз влизам, ти излизаш. Ху! Не, не, нищо не си видял. Нищо не си видял, нищо не си видял. Не, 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 не. Абе, абе, разкарайте. Разкарайте. Ей, ей, къш, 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 къш. Гадем, гадем! Не! Дишаме, дишаме. Та! Разкажи се, адка! О! Мале! Това беше много напрегнато. Добре, че не свърши зле за мен. Останахме няколко човека живи от тия. О, не, пак се връщаш! Пак се връщаш! Разкари се от тука! Разкари се! Къж бе! И това не слуша! Йихо! Йихо! Тук съм! Тръдъм, тръдъм! Тръдъм, тръдъм! Тръдъм, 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 тръдъм! Не ме виждаш! Хе-хе-хе! Чакайте да видим къде отиде! Къде си, батко? Бате! А, на горният етаж. Добре, ами аз няма да скачам на там, защото не знам къде може да ме причакаш. Някой умря. Добре, аз мога да ви дебна от тук. О, има къщичка на дърво! О, искам да разгледам. Аз съм любопитен. Две кръв съм, защото това не е... толкова малко нещо и реално може да се оцели. Какво сега, ще скачваме ли нагоре? Ще ме видят сигурно, ама живи здрави. Така, let's go! Отвори се! А така, горе съм. Видяха ма. Стой са, затварям ти вратата. Не! Затварям ти вратата, затварям ти вратата, затварям ти вратата, край! Умрях от чат! Не, не, бъгнах, бъгнах, бъгнах! Уай, бъгнах, малей! Каз! Газ, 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 газ. Не ме виждаш, не ме виждаш. Ха-ха-ха-ха. Уля-ля-ля-ле, бича, мърдай. Иху! Не, настъпи, брат. А, педала до дупка. Газ. Оле-ле, оле-ле. То ще ме пръсне, то ще ме пръсне. Ще ме пръсне, ще ме пръсне, ще ме пръсне, ще ме пръсне. Та-ха-ха-ха. Не ме виждаш! Защото съм част от тази сексия! Само аз ли оцелях? А, не. Аз и още трима. Всъщност... Да. Аз и още трима. Остават само 16 секунди. Ами аз напускам тука. Съжалявам. Чакайте. Ето тук ще дойде. Не, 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 не. О, не, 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 какво направих? Не, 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 какво направих? Не, не, две, едно, не, ще спечеля! Спечелих!
бич. Ужас, ужас. А, не може да ме убие. О, боже, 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 боже. Наш ред е да ги хванем. Така, първо. Ябълко, ти оттук ли си? Не ми дай да те дигна. Това ме съмнява, дай да те бутна обаче. Я, моля те бутна. Не, по-скоро ти си част от статуята. Така, good luck. Оу, дейм. На много хитър ли ще се правиш, а? На много хитър ли ще се правиш, сега ще ти разбутам ялките тук, айде. Топич се превърна в нещо очевидно и сега ми се прави на много интересен. Но, ще го видим. Това нещо не мога да го вдигнем. Явно си е така. Уоу! Някой гръмна тук. Обаче никой не умря. Тази ксика ми е съмнителна. Добре, тъпото на този сервер е, че някои от предметите са леки и не се вдигат екто това. Къде ги изпубихте, бе? Чакайте са. Най-вероятно са навън, защото едва ли някой ще тръгне да се крие в тази маличка къща. Ще си взема едно купче, за да блъскам останалите. Стой, стой! Кефи ме на този сервер обаче, че има много, много, много неща. Както виждате, има апгрейд, има пъркове и какво ли не. Той може да се заврял. В това може да се завре? Не знам. Но... Я. Фак. Их, много трудна карта. Аз преди много скитах и с картата и да. Те за това ме откриха. Иначе ме убиха, да. Какво си бе? Ех, е, той ме и път. Е, брат, какво си ти бе? Мале. Тук сега до утре не мога да открием, нали знаете? Ох, защо така? Просто си стрелям. Да не си някой от тя, а? А? Не? Ами от това? Их, много се надявах. Не си и ти. Не си и ти. Тук гледам май ще се изпосамоубием. Не знам. Нямам много надежда за този рунд. Ще спечелят. Ня. Не си и ти. Е, аз очаквах да е по-малка тая карта. Да, да, той дори това голямото де е... Не мога да го мръдна. А, мога. Така. Все пак успяват да ги убиват някакво. За разлика от мен. Аз до сега не съм убил никой. Но какво да направя, просто... Тук си иска малко повече късмет. Ей, къде сте, де? Мишлета, кажете се, аз поне скитах. Чакай, брат, объркахме се с теб. Ще се кача на вторият етаж и знаете, когато стане малко време, аз просто хвърнам бомбичката и става, каквото става. Оу! Я да ви, тук ми изглежда малко съмнително. Това, а, добре. Кво да правя сега? Не се знае какво се случва. 20 секунди. Сериозно? Това си е от това? Тоста очевидно място е сложено. То спичка, какво се сме изи? Изи, ама... Айде. А, чайте, аз нямам такова. Фак. Нямам бомба! Не! Фак! Напразно чаках. Еми... Шанс, победиха. Мога да стрелям сега на воля. Къде сте, бе? В какво да се превърна пък сега? Дайте да си стана аз ябълка пък. Да не се притеснявам от нищо. Ето така. Ябълчице, ела сега. И направо влизам в къщата, за да бъде по-интересно. Няма какво да се правя на някакъв
дето се крие постоянно. Чак ти искам скачувача на най-горният етаж. Опа! Опа! Така. Заставам ето тук аз. Само отдолу някой да не ме перне. Тия са на свобода. Тъй като гледам един АФК, добре, раздвижиха се. Така, и другия тръгна. Сега и аз тръгвам. И е време за пътешествие! Уху! Сега, да внимавам. Ето го един пич. Ай! Ай, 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 ай! Уау, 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 това не е било пич, това е било, това е било, това е било капан, това е било капан, аз помислих, че това е човек, не, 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 оставете ме, оставете ме, оставете ме, оставете ме, оставете ме, искам да живея, искам да живея, не, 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 далеч. Как ми измамиха? Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш, о, виждаш ме, виждаш ме, виждаш ме, ох, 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 сега в кръг ли ще се въртим, а? В кръг ли ще се въртим, а? Или един от двамата ще се прецака, а? Я да видим, а? Аз пък ще скоча. Къде скочих? Дем! Така е доста по-яко, когато се разхождаш, защото ако застана на едно място и просто си кемпя, да, няма да му открият, ама... Какво ще постигна с това? Освен, че ще си загубя времето, оп! Така, не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. Отвори се. И не мога да вляза, не мога да вляза. Влязох. И нарочно оставих вратата отворена. Абе, гледай какъв си нагъл. Стой, кашома, дивара. Май ми изгуби, а. Леко, бе. Ще спънеш. Дали ме видя? Ай, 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 ай. Аааа, убиха ме. Хайде, да започваме, добре, сега мене ме спал нагоре и сега тоя пич трябва да умре. Чакай, идвам с теб, идвам с теб. А, мишката ми се завъртя. Е, не де, той ми го стилна. На мен мишката ми се завъртя. Пух, там му се не види. Защо така стана? Добре, започваме мисия смърт. Пак ли няма да убия никой, а? Ууу, тук имаме аниме геройчета. Те ли може да са... Оф, само аз ли не ги намирам? Един намерих и той пазе, че ми... се изплъзна. Живи здрав де е. Само дето не е вече. Оу! А, аз се хилнах, оу, като ядеш, ти да се хилваш. Оу. Добре, това ми харесва. Това ми харесва. Айде бе, никой ли няма да открием? Чайте, трябва да сложим дърва в печката, че ще настинем. Пази се, пази се, брат. А така, стой, стой. Ии, как пламна. Стой сега. Слагам още дърва. А така. А, нека има. Нека е топло. Поне да не умрат от студ, ако се крият вътре. Проблема е, че... както казах, те се смишат някъде и ела ги откри после. Не мърдат. Няма откриване просто. Те може да са насякъде из картата. Проблем. Трябва да наблюдавам къде мъртка. Къде мъртка? Айде. Проблема е, че не виждам такова място. Ох. Време е за ябълка. Дай мя. Е, какво не ми дава да ям? Само тия горе ли хранят? Фак. Добре де. Те можеш да се скриеш. Каквото и да си. Я да ме тук. Има ли някой? Отвори се. Я да видим. Здрасти. Какво ме буташ, бе, мляко? Добре. Къщата на дървото е чисто. Айде, отвори се сега. Паси тъпата врата, честно. О, подцелих го. Добре, как умря, бе? Нали си на две кръв? Бастун. Нямам оцелване. О, убих го! Аз убих някой. Супер. Направих първото си убийство. О, ето още един такъв подскачач. Газ, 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 газ. Ей, фак, заклещих се. Ще го убием ли?
Добре, браво. Убиха го. Започваме да ги спипваме лека по лека. Виждате, че не е чак толкова невъзможно. Оу. Чакай. Помисли си, че... Това не скочи ли? Или по-скоро той я го бутна? Оф, как ме измамва. Ей. Ей, Hunter's Wings, браво бе, ние спечелихме. До тук обаче аз ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. Ем личи, бай-бай!